Здравейте! Арпеш Ла мажор 7 или още доминант септарпеш от Ла. Не е за съвсем начинаещи, трябва да имате известни познания върху китарата и умения. Ако нещо не разбирате, питайте някой, който е музикант. Арпежа се състои от тоновете Ла, До диез, Ми и Сол. Ако започнем от шеста струна, от септимовия тон, а не от основния, и стигаме до 12-то пракче, до тона Ми. Ще ви дам няколко секвенции. Секвенция, това е пренасяне на някаква музикална мисъл по височина, възходящо или нисходящо. Една от тези секвенции е тази. Нисходящо. Може да се свири легато, може да се свири нон-легато, всеки тон да се изсвирва с перце. Легато е малко по-лесничко за гонене на бързини. Може и много по-бързо. По-късно ще ви обясня в друг урок как може да бъде използван този арпеж удачно. За сега благодаря за вниманието и е време за една студена бира.